групите, които фасилитирам по време на седмицата на Хантингтон заболяванията тук в Бургас, използва подходите на арт-терапия, различни духовни практики и логотерапия като психотерапевтичен подход, насочен към смисъла. Бих искала да обърна по-голямо внимание на ролята на арт-терапията. Защо изкуство за Хантингтон заболявания? Защо арт-терапия при различни други заболявания? Защото арт-терапията е начин да разкажем своята история чрез символи, без думи, с цветове и форми. Защото арт-терапията предоставя едно безопасно пространство, в което можем да говорим, да изкажем своите вътрешни емоционални състояния. Болка, тревога, безпокойство, страх, объркване. В арт-терапията рисуваме, моделираме не това, което виждаме навън, а това, което чувстваме отвътре. И така правим невидимото видимо. Така е много по-лесно да работим с неблагоприятните емоционални състояния, защото ни боли, защото сме уязвими, защото умишлено сме изтласкали онова, което ни е наранило някъде далече в миналото. И чрез цветните пъстри материали, които допълнително внасят радост в ежедневието, можем да работим именно с тези неблагоприятни, непродуктивни състояния на листа пред нас. Можем да трансформираме, да оздравяваме. По същия начин, по който работи вербалната психотерапия, по същия начин, по който при нея споделяме нашите вътрешни конфликти, по същия начин работи и арт-терапията. И чрез нея можем да осмисляме, да разбираме себе си по-добре, да признаем, да осмислим важните неща в живота си. И само тогава можем да кажем да на живота, въпреки всичко. Да на себе си, въпреки болестта.